Обещавам ти любов, но не само нея. Обещавам ти топлина, смях, грижа, дом. Обещавам ти да се карам с теб, само когато наистина има смисъл. Да готвя вкусно, защото знам, че обичаш. Да съм до теб дори когато е трудно. Да ти напомням, че живота е емоция, не само логика, както си мислиш ти. Да бъда твоята жена всеки ден, отново и отново. Защото ти си моето винаги гадже. Без съмнение, без може би, просто моето винаги и завинаги. Обичам те.